Трябва нещо сега да изпълняваш песен. Да пеем ли? Искаш ли да пеем ли вече? Пей. Либе, първо либе, къде ходиш, та не дойдеш. Какво сърце в тебе носиш, камено ли, дървено ли? А кой камък ще се пукне, а кой дърво ще изсъхне. Да видим как я си с теб. Кожака съм взинала. Хубаво. Чека да снимам и навънка да видим така. Навънка. Природата. Ще показваме Юлето после.